Ето виж, с един скок ни изкачаме право в небето, долу бок. Хвърляме бомба в сърцето ти, превземаме с штурм небето, долу бок. И от твоя престол те запращаме мъртъв надолу, в дън вселенските бездни, беззвездни, железни, долу бок. По небесните мостове, високи и безкрай, с въжета и лостове ще снемем блаженния рай долу, върху печалния в кърви обляния земен шар. Всичко писано от философи, поети, ще се сбъдне. Без Бог, без Господар, септември ще бъде май. Човешкият живот ще бъде един безконечен възход нагоре. Нагоре. Земята ще бъде рай. Ще бъде.